Здравейте хора, добре дошли в... Може да се представиш вече, тук моят много добър приятел. Кажи здравей. Да, и продължаваме напред с приключенията. Добре, тук сега... Ето я. Не мога да му отключим. Еми, вътре ще си пич, не знам. Тук този дет си чеши тът. Ай сега. Еги двамата с краставичките. Да. Его, това дето се има бута, Нищо не съм му направил, пък ма бута. Гледай ти сега. Гледай ти. Ето, бутна ма. Чакай, тук не е затворено. Намерих къде трябва, да. От тук значи сега минаваме. Добре. Тук в канализацията сме. Виждате. Да. Ой, това как ме оплаши. Те са секс маняците тук. Ако на това клипче получим поне 50 абоната, ще качим много. Не 50, утли си. Добре, 25, айде. Не 25, 10 абоната. Добре, 10 абоната. Или харесвания, стига, аз ще качвам и ще продължавам поредицата. Върху се хора 10 харесвания на това клипче и ще качим много клипче. Да, и ще падна, Ей! Добре, нататъка, до сега не ми лаги, супер яко върви играта на мен поне. Добре, нали знаеш, че половината са англичани? Кой ли може да са такова за нашите клипчета, които са англичани, да няма да разберат какво говорим? Просто... За ко са... Добре, ко пише тук год? Нещо си. Чакайте, първо трябва да се върна. Да видя... Вижте го къде е този. Трябва да се върне за батерийки, да намеря някъде батерийки. Той иска да чете там инструкциите, да спира клипчето на пауза и да ги прочита. Да, още не съм намерил такива, нали? Да знаете хора, като намеря, тогава може да спра и да четете, нали, там. Дано се наслаждавате на клипа, ако някъде има смях, задължително да се смеете. Напишете ни коментари с какво, ако може да го подобрим или... Да помогнем. Да помогнем. Не, помогнем. Еги, тук... Готоз, дет иска да ме хвани. Всичко живо те иска да хваща, бе. Много си сладък да иска да хваща. То се заключи вътре. Предсакан от всякъде. Виж малко секс маняците, тук имаше преди малко, ония беше го надупил. Добре, сега не мога да разбера къде има батерийки. Ето. Нататъка не мога да продължа. То дето няма лице. Да, значи там продължаваме. Дън. Песнички. Да. Ако не знаете той какво играе Дракен Санк Онлайн, ще дам описание, може да я почнете. Игричка, нормална игричка. Групова игра може да играе. Добре. С ваши приятели може да играете тази игра. Значи достигнахме там, където май ще се плашим вече, защото до сега малко нещо ни оплаши, но... Тук... Добре. Да. Това тук някакви газ ми пуска, не знам и аз какъв е този газ. Хора, ако искате и аз да качвам клипчета на Дракен Санк, просто напишете в коментарите. Започна и аз да снимам. Само напишете. Батерийка, най-после. Здрасти. Здрасти, батерийка. Добре душа при мене. Якия танк имам, брат, тук танк като машина. Ние тук сега шипка ли изкачваме колко се обима? Чай тук да пробваме да го отключим. Малко лаги хора. Тук ми лагна малко, но извинявайте. Ето, прайса, май. Този клип сигурно ще е малко късичък. То за нима подгони, бе. Ехо, що ти уваш стената? Това сега отдолу, каква дупката? Лагна малко. То скрип нещо не върви. Документи. Не ги чета, ама заради хората ще го отворим сега. Как се отваря документ? Ако искате да
Да, ето сега. Фадър Мартин. Ето. Първата част, който иска да чете. Ето тук, които документи съм събрал. Значи тръгваме нататък. Нещо има нататък. Добре. Ой, паднах, добре, няма нищо. Значи тук не сме били. Чакай да видим какво е това тук. Майко, то сме плаши тук. Чай да... То се вътре, затварям тъпич. Плашиш много гадно. GTA се казва. По-точно да продължим нататък да видим на къде ще идем. Парк. Тук бяхме, минахме, ето шипката. Чакай сега, нататъка няма. Catch Mania 35. Удри го е. Така, убий го. Чай, сега то да нима подгони. Чай да се върнем за нещо. Знам, ама сега се връщам да видя някой врати отворени ли са. Защото сега ще падне май гоненица тук вече, защото до сега нищо страшно нямаше. Сега трябва да скочи нещо, не може. О, security вана. То се тука, бягай. Тръгна след мене. Тук с 300 караме в момента колата. Виж, не го прискочи. Прискочи го. Затвори вратата. Затвори я, не ми се бъви като циганче. Затворих се. Спасих се. То сега ще дойде ли? Май, разбива я. Тръгва да разбива, удра я. О, стой. В шкаф съм. Влезнай, това беше. Вътре ли е? Или на невидим ми се прави. Чакай, тихо сега, няма да говорим за бизнес неща. Скоро, като навърша 15 абоната, ще има специален фотомонтаж. Аз започнах преди няколко дена и съм 6 абоната. То тук ли е сега? Минивана. Няма го, не е изчезнал security, пича. Тук трябва да има някъде батерийки. Там към обрат преди малко дигам го и ми пише омъг. Представяш ли си? Да. Чакай сега. Тук има друго security, ама заключено. И то тук кеча. То не ма тръгва да ма бие. Не, тръгна да ма бие. Не, биче, остави ма, моля те. Пич, аз съм жалък, моля те. Как беше сърце на английски? Хърт. Хора, той не знае английски, бъскам се. Скри се в шкафчето е. Манганата как му подгоним е. Там към обрат преди малко написал мъг и аз се шибих, нали? Да? Той пише по мъг. Когато викам, нали ми пише благодарясно, викам. Та нали ти си сърцето на групата е, приятел? Супер. Значи, батерики. Значи целта в автоаст е да превърта, да ви хареса и заради вас го правя. А не за някой друг. Просто за вас, за феновете, за душата на хората. За всичко друго. Ето Кетча. Catch Mania. Ренди Ортън. Полуделия. Стъклото. Ай как гледа. Само да влезеш леко при него и веднага те удра.